Здравейте, скъпи приятели! Ние сме отново в 5 минути с Библията, където черпим вдъхновение, вяра, сила, надежда и молитва от Божието Слово. И в Стария Завет имаше една история. Библията ни казва, че змии нападнаха еврейският народ и хората умираха от тези змии. И отровата на змиите влизаше и покусяваше цялото им тяло. И тогава Мойсей издигна една змия в пустинята и всеки, който погледнеше на тази змия, беше изцелен. Това е преобраз, това е метафора, която днес ни показва нещо. Отровата, бактериите, вирусите влизат в нашите тела. И ако ние нямаме имунитет, ако нямаме нещо, което да погледнем, нещо, за което да се хванем, за да оживеем, за да повярваме в нашето изцеление, нищо няма да се случи в добро, а болестта и отровата ще ни покуси. Затова аз не сте предизвикам да знаеш нещо. Бог е изпратен в нашия живот да ни даде здраве. Всяка клетка, всеки орган, всяка кожа, всяко нещо от нашето тяло може да бъде обновено чрез кръвта на Господ Исус Христос. Библията ни казва, че в Неговите рани ние сме здрави. Аз не искам да ти кажа само за обаче за плътско здраве. Аз не искам специално да говоря за здраве на ума. И аз вярвам, че нашият ум може да функционира правилно, напълно подчинен на Божията благодат. Ти си създаден да живееш един пълноценен живот. Библията ни казва, аз не дойдох да ви дам живот. Аз дойдох да ви дам преизобилен живот. Затова Бог изпълва всяко нещо в твоя живот, всяка клетка в твоето тяло, чрез своята божественост. Не забравяй, че Адам и Ева бяха създадени за да живеят вечно. Не забравяй, че ние сме християни, защото вярваме във вечния живот. Разбира се, днес вечността е духовна стойност, но ние непременно знаем, че тук на земята, чрез Бога, силата ни няма да отслабне. Ние сме абсолютно благословени с изобилие и всяко наше ниво се повишава за добро. Ние имаме достъп с увереност. Искам добре да разберете това. Всички сте чували, че Библията ни говори за изцеление. Скъпи приятели, чрез вяра в Бога, ние имаме достъп с увереност. Уверен ли си в тези неща, които Бог ти е обещал? Уверен ли си в нещата, които ти предстоят? Уверен ли си, че ти си този, който ще имаш достатъчно, за да не просиш, достатъчно, за да си готов да даваш назаем, достатъчно заради почитати към Бога? Аз те предизвикам да знаеш, че Бог е казал, ти ще бъдеш главата, а не опашката. Ще бъдеш победоносен, а не поразен. И аз просто разбирам, чрез Божието Слово, че небето е отворено за нас. То изпраща свръхестественост в нашето ежедневие. Знаеш ли, християнският живот е живот на необикновенност, на свръхестественост. Това е чрез увеличаване на нашата вяра. Увеличаването на нашата вяра носи до увеличени благословения. На първи договор с Бога. Как? Библията казва, призови ме в ден на напас. Аз ще те избавя и ти ще ме прославиш. Това е договор с Бога. Извикай към Бога. Без значение как хората се намесват в живота ти, Бог иска да се намеси с добро. Без значение какво влияние имат хората върху теб и без значение какво влияние те искат да имат, Бог иска да има добро влияние в живота ти. Знаеш ли, Той не просто иска да имаш, Той иска да имаш преизобилно. И тук изобщо не говоря за финанси и материални неща. Тук говоря за едно дълбоко усещане, че Бог е на твоя страна. Едно дълбоко усещане, че Всемогъщият Създател е благосклонен към теб. Благосклонен към твоите деца. Благосклонен към твоите внуци. Благосклонен към твоето бъдеще. Разбира се, че в този свят има препятствия. Има трудности. Има моменти, в които се чувстваш абсолютно сам. Особено когато си родител и особено тогава, когато трябва да възпитаваш децата си в този антагонистичен и мръсен свят. Слава на Бога обаче, че Бог дава изходен път. Дори и бащата на будния син тогава, когато смята си, че всичко е загубено, не губеше надежда и очакваше. Очаквай, задълбавай в Божието Слово и очаквай своите благословения. Очаквай благословения за себе си, за семейството си, за божественост във всяко твое начинание. И Бог ще изпрати ангелите като служебни духове, които непременно ще се грижат за теб, за семейството ти, за децата ти и ще използва твоето въображение. Моля те, не бъди обаче
дебелокош, нито пък бъди като слон в стъкларски магазин. Живота е фин, много често отношенията ни бързо се чупят и после бавно се поправят. Затова те моля да бъдеш нежен. Моля те да изикаш плодовете на Святия Дух, които ще ти помогнат да съществуваш не просто като човек, а да съществуваш като човек, в който Бог се е всилил. Да съществуваш като божествен човек. И това се случва тогава, и тогава мрака си отива. Тогава вредите от този свят не се случват. И всяко разрушение всъщност е една нова възможност за Божието изграждане. И знаеш ли, може да е имало време на бедствие в твоя живот, но Бог непременно ще се приближи, непременно ще ти покаже милост и ще те избави. Пожелавам ти един ден, в който ти продължаваш да растеш в божественост. И този Бог в теб ще бъде светлина за другите. Бог да ви пази!